Днес гост в рубриката ни "Последите на здравната реформа" е професор Генчо Начев. Заедно с него ще се опитаме да разберем откъде тръгнахме и защо стигнахме до тук. Здравейте, професоре! Здравейте! Вие поемате здравната каса в далечната вече 2002-2003 година, нали така? 2001 година Колю Василев, доцент Василев стана директор на касата, аз бях заместник директор и след това от 2002 станах директор. Какво заварихте, когато влезахте тогава в здравната каса и каква институция беше тя по това време? Това беше една прохождаща институция, на която възлагахме много, защото чрез нея се унищожаваше модела Семашко и се ми даваше към Бисмарк, т.е. ясна е разликата. Вече бяха започнали, това идеята е на доктор Семерджиев, на Илко Семерджиев. Първият директор беше, в смисъл той е бил първият директор, след това беше доктор Бойко Пенков, ние всъщност приехме от него. И те бяха направили основите, да го кажем, и при нас започнаха да се оформят първите клинични пътеки. Започнахме най-напред с един малък брой, след това на втората година се увеличи броя, за да бъде, що годи реална цената, що годи, казвам, защото никога не сме калкулирали труд вътре, понеже нямаше пари. Искахме от съответните специалности да дадат какво е нужно, примерно за една операция на херния или за апендицит или за 1000 други неща, първите, които доведахме, за да може да калкулираме една средна приемлива за него време цена. Разбира се, имаше много трудности, това е нормално, като всяко прохождаща институция, така и касата. След това аз продължих в управителния съвет до 2006 година и тогава, нещо, което е интересно, фирмата 3M държеше австралийския групер за диагностично свързаните групи. Аз ги оговорих да го подарят на България. Отидохме при министъра на здравеопазването, тогава беше Славчо Богоев, и те го подариха. С основа на този групер една група от касата, 3 момчета и 3 момичета, създадаха български относителни тела. Така наречени DRG-та, но свързани групи, но с български относителни тела на базата на този групер. И като направихме изчисления, излизаше горе-долу с 50% повече разходите за него време. Отидох при министъра на финансите тогава да предложа това нещо. Кой бил той? При Милен Велчев, и той попита естествено с колко се повече разхода. Аз му казах 30%, спестих малко. Той каза, не е възможно сега да стане. Това е така. Това са действията се развива 2004 година. 2005 можехме да започнем. Най-важното, което е, бяхме подготвили вече кодировчици за 30 болници. Тези 30 болници имаше университетски, общински, областни и общински. И плана беше да се въведе това в тези 30 болници, да видим как вървят нещата. През това време тези кодировчици да подготвят нови, защото всички казват да се въведе DRG и като си мисли, боднеш пръчка, пиеш вино. То не става така, то трябва подготовка. И в край на краища нищо не стана. Имаше ли приемственост между екипите на доктор Семерджиев, доктор Пенков, вашия? Аз мисля, че имаше приемственост. Може да е имало някакви различия в вижданията. Да кажа, имаше няколко проекта, които част от тях по Световна банка бяха много полезни. Ние видяхме един-два, които всъщност ползата за България не беше никаква. Затова не са виновни хората преди нас, защото и те не са знаели точно как ще бъде, но ние вече при нас дойдоха какви резултати ще има. Резултатът беше, че всъщност се плащаха едни хонорари на едни хора отвън, които идват, но за България не остава нищо. Но имаше няколко проекта започнати от тях, които бяха много ценни и които завършихме. Например? Наистина. Сега не мога да спомня точно какви бяха, но имаше такива проекти. Тогава започна и тази информационна система, тя не можа да завърши, след това имаше друга. Но пак казвам, ако тогава беше DRG-то, ако бяха въведени тогава, разхода след това се качи с 300%, а не с 50%. Идеята, освен въвеждането на диагностично свързани групи,
А каква друга е била за развитието на здравната каса? Примерно, обсъждахте ли също селективно договаряне? Обсъждали са много неща, но на практика нищо не можеше да се въведе. Обсъждали сме селективно договаряне, обсъждали сме участие в договарянето не само на Лекарския съюз, ами на директори на болници, когато става дума за болнична помощ. Обсъждали сме диференцирано заплащане, в зависимост от нивото на екипировка на болниците, дали са с по-скъпа апаратура или не. Но всичко това е обсъждано, имало и за и против, но дори да сме предлагали нещо, не може да стане без участието на Лекарския съюз, защото нали, това е свързано и с национален рамков договор и начин на плащане. Така че доста са трудни нещата. Хубавото тогава беше, че Касата наистина беше обществена, защото имаше общо събрание, това общо събрание влизаха много представители на обществеността, не само на Министерството на здравеопазването, на финансите, и от това общо събрание излъчваше един управителен съвет и съответно имаше директори и заместници. Полека, с аргумента, че държавата покрай пенсионерите дава много повече пари в Касата, мисля, че Касата се удърживи. Лекарския съюз ли беше основната спирачка в здравната реформа или пръснаха и политическите партии? Не мога да кажа, че Лекарския съюз е бил основната спирачка. Аз мисля, че просто изпълнителната власт винаги се е страхувала от такава реформа. Защото, за да се направи истинска реформа, има непопулярни дейности. И ние знаем, че популизма е много характерен за политическите сили. Докато ако се направи такава реформа, тя е свързана с негативизъм по отношение на имиджа и всъщност в рамките на 2-3 години хората щяха да разберат, че е много по-добре и щяха да го усетят по себе си, но първоначалните промени, които щяха да настъпят, са с негативен характер. Хората в началото ги приемат негативно, докато разберат, че наистина има полза от тях. Затова винаги съм казал, че не е възможно да се направи реформа в здравния сектор, ако няма политически консенсус. Тоест, ако не седнат политическите сили да се разберат помежду си, на базата на експертните мнения, разбира се, и се каже, да, това е пътя. Този път ще се пази. Ма кой идва на власт, няма никакво значение. Запазва се. Какво правим се национална здравна стратегия, беше 2020, сега 2030. Същите неща, но нищо не става. Много добри пожелания, но нищо не става. А в края на краищата България е на първо място по смъртност, на последно място по продължителност на живота, по първо място по смъртност не само на средно взето, но и при деца, да не кажем какво първо място имаме. Въобще е трагедия. На първо място по това участие на хората с лични средства, не че тези, които са в Касата, не са лични, но ние са от джоба извадени. Нали? Никъде няма така висок процент, 40% горе-долу, над 25%. Това е второто, което искахме да направим. Да има съучастие на гражданите, това искахме и си бяхме договорили с Лекарския съюз. Да има такова нещо. То може да е символично. И в началото наистина го бяхме записали символично. В зависимост от клиничната пътека, да кажем от 5% до 1%. Или от 10% до 1%. Горе-долу беше около 5 до 20 лева. Имаше много възпитателен характер, защото за българина, като разбере, че си бърка в джоба, почва да мисли как живее, дали е много здравословно. Второто, което е, контрола ще да се завиши, защото като знаеш, че ти си дал пари, ще провериш дали не са надписали дейности, дали са те включили за нещо, което ти въобще нямаше бърза тази работа и така нататък. И тогава пак политическите сили, беше преди изборите 2005 година, не се съгласиха да го въведем тая точка, защото идват избори и хората какво ще кажат, официално ще не вземат пари, пък сега неофициално плащат, те разбират, ама разбират по-късно цялата история. Защо станахме държавата с най-много болници и легла на глава от населението? Защото държавата не изпълнява функциите си. Няма държава, в която здравеопазването да е чист пазар. Няма така. Зато и се казва, че това е квази пазар. Защото винаги има регулаторен механизъм на държавата. Никъде не може, никъде в говоря цивилизования свят, не можеш да отидеш на това поле и да направиш болница. Можеш, но ти си поемаш отговорността. Никой не изключва с теб договор от осигурителни фондове, от застрахователни фондове и така нататък. Ако искаш да влезеш в системата, има орган,
към Министерството на здравеопазването, който каза, да, има национална здравна карта и тук няма възможност да се направи такова нещо. Ако искате да инвестирате, да, детска болница, може или детско отделение, може и в Северна Франция, примерно не тук. При нас измислихме една национална здравна карта, която е измислена на базата на легла, не на базата на реалните нужди и в края на кращата я направихме да не съществува, защото тя е с пожелателен характер. Тя една национална карта трябва да е задължителна, иначе каква национална здравна карта? Смихори. А въпросът е, едва ли това е било намерението, първоначалното, което сте имали, когато е започвала реформата през началото на 2000-та година? Значи сега началото на 2000-та година точно трябва Илко Семерджиев да го питате, но аз съм говорил с него много пъти. Основното е да се смени модела. Да не е модела Семашко, защото така беше виждането. През социализма всичко грешно. Той наистина не е хубав този модел. Бисмарк е по-добър, но за бедна страна може би не трябваше да се почва точно по този начин. После тръгна се първо с общо практикуващи лекари. Те не са такава традиция в България. В България е било винаги традиция да има поликлиника. За българина е важно да знае, че 24 часа в денонощието има една лампичка някъде, където свети и той, ако има голям проблем, ще се обади или ще отиде там, на място. С личните лекари не може да се получи, защото няма физическо лице, което да може 24 часа, 365 дни в годината да бъде на разположение. Трябваше да се оформят. Те на някои места сами си го оформяха. Сдружения, да кажем, които поемат дежурства, един от тях да има на разположение, но то не беше задължително. Трябваше да се помисли и по този въпрос. Тоест, всяко нещо, което започва, не можем да кажем, че то на 100% е ефективно и ще работи. Не можем да го отричаме обаче. В процеса, в хода на развитието, има неща, които могат да се променят, трябва да се променят, за да върви по-ефективно, за да бъде по-полезно и за да бъде по-успешно. Имам чувство, че в хода на тия неща почнаха да не се случват така, както бяха замислени. Казах ви едното отдържавяване на каста. Отдържавили са каста, значи ръководството става абсолютно зависимо от политическата сила, която е на власт. Не може да предприеме нищо. И да има някакви предложения, като кажат не, това е. Така че, може би това е едното, което спава. Второто, което е, казваме много болници. Много болници, защото пак казвам, няма регулаторен механизъм и защото има много лични интереси. Най-напред болници откриеха в области, в които се смяташе, че е много по-добре платено. След това започна с химикала да се валят повече пари, отколкото с слушалката и скалпела. И се изроди, цялата работа се изроди, защото няма контрол. А за да има контрол, той не може да се осъществи от касата. Касата може да осъществи контрола, спазват ли са атрибутите, които са заложени. Клинична пътека или нещо друго, амбулаторна пътека, няма значение. Тя не може да осъществи контрол върху това, има ли показания да се извърши тази дейност или е писана без да има такива показания. Тоест, това е вид престъпление. Да извършваш нещо, за което няма показания. Само и само за да вземеш някакви пари. Знаем всички, че единият вариант е да се отчита нещо, което не е извършено, другото е да се извършва нещо, което не е показано. Това второто е опасно за пациента. Първото източва пари от касата, но поне не е опасно за пациента. Нищо не се направи в тая област. Имахме предложение, един път даже го направихме, реализирахме с дружество по инвазивна кардиология и кардиохирургия, с касата, да направим проверки съвместно. Защото ние по дисковите, които можехме да кажем, да, тук трябва, тук не трябва. Касата спести някой друг лев, като стурнира съответни пътеки, които са и до там свърши. А кой беше момента, когато нещата започнаха да излизат извън контрол? 2000 и коя година? Аз не мога да кажа точно коя година. Някакси до 2005 година сякаш вървеше това, което се очакваше. Пак казвам, с много трудности и далеч съм от мисълта, че тези, които са били в ръководството, дали на касата или на Министерството, са били перфектни, най-малко. Но най-малкото имаше връзка между Министерство и каса ежедневна. Ако не ежедневна, задължително един път седмица се събирахме. И се стиковаха нещата. След това, аз вече след това не съм бил в касата, разбира се, не мога да кажа как е, но отвън погледнато,
В някои случаи имаше разнобой между министър, комисия здравеопазване и каса. Не може три институции, които трябва да теглят в една посока, да теглят. Орел Ракиш тук. Казано така фигуративно. И пак ви казвам, личният интерес, защото тук има страхотен личен, много пари се въртят в системата на здравеопазване. И те всяка година се покачват. Смятате ли, че този личен интерес е облечен и в политически доспехи? Той не може да не е облечен, защото няма как да се реализира личния интерес, ако няма покровителство отгоре. Тоест, ако не се реши това, което личният интерес е искал. Така че това е ясно, че е така. От самото начало ли беше така или постепенно? Не, в началото нямаше такова нещо, защото в началото нямаше още идеята за частни болници. Примерно, направи една частна болница професор Щерев. Той тогава даже мисля, че не беше и професор, но с много трудности. Нали? И в една сфера, която имаше нужда. Детско здравеопазване, инвитро, раждане, нали, имаше нужда в това. Това беше положителен пример. След това обаче почнаха да никнат едни частни болници, които, както казах аз, този гараж идеален за... тази аптека или този медицински център е идеален за гараж. Защото оттам, значи, изискванията бяха занижени. И пак казвам, контрола и изискванията, като са занижени, не може да очакваш нищо добро. Мислите ли, че има в момента политическа партия, която да не обслужва нечия личен интерес в здравеопазването или сама да няма вече личен интерес там? Значи, ние говорим за политическа партия като едно лице. Политическа партия е конгломерат от много хора вътре. Сега не мога, аз не се наемам да кажа такова, в смисъл да взема отношение точно по това въпрос. Мога да кажа, че във всяка политическа сила сигурно има личности, които имат някакъв интерес в областта на здравеопазването. И може би това не са само доктори. В този смисъл оптимист ли сте, че ще дойде нова повратна точка, която да започнат нещата да вървят в правилната посока, вместо в погрешната? Аз по принцип съм, първо много мразя думата по принцип, но аз съм реалист към оптимист, но тук специално не съм оптимист. Защото, за да се случи такова нещо, трябва да ти е ясно какво трябва да се промени, за да се случи. От всичките тези политически котерии, които са борби и прочее, не виждам как може да се случи. Експертните мнения с всеки изминен ден се оставят на все по-задна и по-задна линия. Високата смъртност и ужасяващия кадрови дефицит, особено при специалистите по здравни грижи, няма ли да бъдат двете неща, които ще накарат политиците да размислят? Те до сега трябваше да мислят по този въпрос. Самия факт, че... ще ви дам един пример. Един министър на здравеопазването, който определено не разбира от медицина, дава разрешение за 4 нови кардиохирурги. Те са 10 до този момент, преди тези 4, са 10, след като в България по европейския стандарт трябва да има между 5 и 6, според населението. И според не само населението, но и площа, 110 000 квадратни километра и 6 милиона, да кажем, 6 милиона и половина населението, няма толкова, да го кажем, трябва да има между 5 и 6, 6 да ги вземем. Те са 10 в момента. Дава 4 нови. При това като човек, който въобще не е експерт в тази област, нито е питан на научното дружество по кардиохирургия, нито е питан експертния съвет по кардиохирургия, нито е питан борда по кардиохирургия към Лекарския съюз. Ерго, ние тръгнахме от някаква точка да говорим по този въпрос, затова ви казвам, че съм песимист. Сега, дали има личен интерес, дали няма личен интерес, това въобще не го засягам в момента, или е неразбиране, или всеки може да се сети по въпроса. Положението е аналогично и в други сфери. Всички сфери. Да. Във всички сфери е така. Въпросът обаче е, има ли вече отделения и клиники в болниците, които останаха без сестри и лекарите поемат техните функции? Чак пак. Сега съвсем да са останали без но ето, примерно, отварят се тези, за които ви говоря, 3 души от тук, включително и специализант, отиват там, като им обещава 4000 лева заплата на месец, 4000 чисти и няма да дават дежурства.
Добре, питам аз, каква е тая кардиохирургия, дет няма да дадат дежурства? И 4000, откъде ги вадят? Значи, има други пътища да се събират пари. Знаем, че в частната клиника, като влезе човек, още от вратата почват да му събират пари, но това не е лоялна конкуренция. Нека да се разреши също за всички болници. А защо изпуснахме медицинските си сестри? Кой беше виновен? Нямаше политика. Ние се сещаме, вървим след събитията. Ние се сещаме, че има недостиг на специалисти. Аз не го обичам той за специалисти по здравни грижи, да няма значение. Но пък не са само медицински сестри, има акушерки, лаборанти и така нататък и така нататък. Сещаме се, че те са ценен кадър, след като вече ги няма. Или след като са намалели толкова много, че се налага да нарушаваме даже и стандартите, т.е. изискванията за персонал, за оборудване и така нататък. Ако има политика и се каже да, трябва да се върви в тази посока, като какво да се прави? Първо, кариерното им развитие. Нали? Не да се смятат, че те са втора ръка, защото те не са втора ръка. Те са част от екипа, а медицината не е one man, one show. Медицината е екипна дейност. Независимо в това, като изключим, може би, кожните лекари, във всяка останала сфера от медицина, па дори и те не са one man, one show, всяка сфера е въпрос на екип и сестрите са много важна част от екипа. Ние това сякаш го забравихме. И в отношението си към тях, и по отношение на това, че никакво кариерно развитие, и по отношение на финансирането. Но пак ви казвам, не са само парите. Това е комплекс от фактори. Ако това беше мислено, ако бяхме направили атрактивна тази професия, щеше да има много повече кандидати и нямаше да отидат да гледат старци и бебета в чужбина. Сам казвате, че вече нарушаваме стандартите в лечебните заведения. А защо държавата обаче не го забелязва? Какво означава това? Има ли държава? Най-простият отговор е няма държава. Ама това заключение не помага. Значи, пак тръгваме от броя на болниците. Няма нищо лошо от това да са частни болници. Но нека да се каже, тук има такава нужда, нека тези болници, които съществуват, включително и частите, да се конкурират и да кажат да, трябва да останат тези и тези, или да се направи реорганизация, да се обединят. Нали? Така. В София 6 кардиохирургии, в Берлин, ще кажа толкова, в Берлин и в Виена са по 2. И в Берлин едно ръководство на двете. Аз цитирам кардиохирургия, понеже ми е най-близка, но това е въобще. Какво пречи филиал да има тази мощна болница, която е примерно ХИС, да има филиал в общината, в общинския център и да ръководи заедно. Какво пречи да се обединят тук в едно каре от 600 квадратни метра, 600 на 600, значи те не са 600 квадратни метра, в едно каре тук от медицинска идея има 9 болници. 9 болници, 9 съвета на директорите, 9 директори, 9 по 3, 27 заместник директори и така нататък и така нататък. Защо? Защо? Направихме предложение, имаше разработка, нищо. Сам казахте, че не сте оптимист за развитието на здравеопазването. Какво обаче ни чака, ако няма да има положителни промени? Какво ще е бъдещето? Бъдещето няма да е хубаво. Сега не искам да казвам черно, но бъдещето няма да е хубаво и това касае всички. Дори и по-младите, които идват след нас, касае и тях. Защо няма да е хубаво? Защото първо смъртността няма да падне, тя от само себе си няма да падне. В никакъв случай. Даже един пример ще дам. Инвазивната кардиология, които направиха национална програма, така че в първите 2 часа да хващат пациенти и които намалиха смъртността за първите 10 години, след това смъртността не са намалява повече от тази 10-та година насам и пак е по-висока от тази, която е в Европа. Ерго, какво значи? Трябва да има последователност. Трябва да се мисли от днеска за утре и за други ден, не само за утре. Не направил си нещо и вече лежиш на тия лави. Не става така. Този, който иска да запази нивото в медицината, той безвъзвратно изостава, защото другите вървят много нагоре. Това касае всички. И детската смъртност, и общата смъртност, и продължителност на живота. Не говорим сега в момента за начин на живот, че трябва да се промотира здравословен начин на живот, че не говорим за профилактика въобще, че няма такива скринингови програми, които да отсеят. Има някакви, те не ги изпълняват. Примерно, трябва да има 2 профилактични прегледа, джипито ги пише, че той не е отишъл въобще, нали, за да не го тормози човека, той съзнанието му не е такова, че трябва да отиде.
Било то за урологично, било то за жените за гърдата и така нататък и така нататък. Тоест, нито профилактика, правим като хората, нищо не е организирано от страна на държавата, нито промоцията на здравословния начин на живота и на съответното ниво. И накрая, какво бихте казали на хората, от които зависи промяната в лицето на политическите сили? Да седнат помежду си и се разберат за курса. Да вземат мнението на експерти, има достатъчно експерти във всяка една област, да вземат мнението на експерти какво трябва да се направи и да се разберат, да седнат и да разпишат една пътна карта, да я кажем, или както щете модерно го кажете, но една линия, по която трябва да се развива здравеопазването, независимо кой ще идва на власт. Независимо от изборните резултати, защото и те са хора. Благодаря, професор Начев.